От днес екипи на Пътна полиция започват да осъществяват линеен контрол по автомагистралите с цел да се осигури безопасността на всички участници в движението. А какво се има предвид под това? Да се респектират онези нарушители, които системно и грубо предпочитат да притесняват останалите участници в движението, като им пресвяткат или ги притискат с скъсяване на дистанцията, особено по автомагистралата, където се движат обикновено всички автомобили с висока скорост. От Пътна полиция съветват да не се шофира в аварийната лента, ако не се налага. Не бива да се допуска движение в аварийната лента на автомагистралата, тъй като това е мястото, което наистина е предназначено за спиране в случаи, в които е влошено здравословното състояние на водача или на някой друг от участниците в движението по пътищата, ако е възникнала повреда в превозното средство или някакво друго събитие, което затруднява движението на автомобила. Комисар Ботева посъветва водачите, които ще пътуват в съседни страни, да се запознаят подробно с изискванията към тях в съответната страна.